Народното събрание ще гласува на второ четене промени в закона за движението по пътищата. С тях се връща масовото използване на мобилните камери за контрол на скоростта и се позволява българи, извършили пътно нарушение в друга страна от Европейския съюз, да бъдат санкционирани у нас. Глоби за пътни нарушения ще плащат и жителите на Евросъюза, променили се в България. Промените предвиждат още преди местата, на които се извършва контрол на скоростта с камера, да се поставят предупредителни знаци.